Безценно камъче. Ще ви разкажа една приказка за дядо Павловото безценно камъче. Дядо Павел бил овчар. Имал си кошара в Балкана и затварял нощем 10 овце в кошарата. Имал си колиба с покрив от плочи, а в колибата едно коте и едно пате. Само си нямал дядо Павел балканецът светилник, да му свети нощно време. Веднъж дядо Павел, като вървял подир стадото си, чу на една поляна край гората писък. Сякаш тънка свирка свири жална песен. Навлязал в шумака да разбере какво има и видял, че гората гори и пръщи, а край един обгорял пън се гърчи в пламъците, пъстро гущерче и пищи. Овчарко, продумало гущерчето, като го зърнало. Братко, помогни ми да изляза от огъня. Дядо Павел отвърнал. Да ти помогна, но как да нагазя в тая жар? Ще ми изгорят краката. Тогава подай тоягата си. Аз ще се хвана за нея, а ти ме изтегли. Дядо Павел протегнал дългата си овчарска тояга, гущерчето стъпило на нея и се измъкнало от огъня. Искам да ти се отплатя, продумало гущерчето, като дошло на себе си. Ела подире ми. Какво ще ми дадеш? Попитал дядо Павел. Аз съм чедо, рекло гущерчето, на гущерския цар. Моят баща живее в една дълбока и тъмна пещера. На короната му има 9 безценни камъчета, които светят като 9 слънца. Ще ти дам едното. Тръгнало гущерчето по тревата надолу към реката, потеглил подире му старецът. Вървели и що вървели, стигнали до пещерата. Ти почакай тук, пак аз ще ида за камъка, продумало гущерчето. Дядо Павел седнал на земята. Свечерявало се вече. Додето гущерчето излезе, станало тъмно. Най-сетне то се показало с безценното камъче в уста. Когато излязло, цялата поляна наоколо грейнала. Птичките от околните дървета трепнали с криле и зачуроликали. Помислили, че се е вече съмнало и слънцето огряло. Вземи той камъче и си иди в колибата. Трябва да ти кажа, че той камъче не е само за светене. То може да прави и други работи. Когато стигнеш вкъщи, почукай с камъчето 3 пъти по земята и речи: да ми дойде той и той. Каквото поискаш, ще ти дойде. Взел дядо Павел светлото камъче и го погледнал. То било голямо колкото лешник. Пуснал го в торбата си и кривнал към колибата. Заварил стадото си пред кошарата, а патето и котето чакат до прага. Прибрал си овцете старецът, влязъл в колибата и извадил камъчето. Като светнало оноймити камъче, цялата колиба озарило. Котето и падето си затурили очите да не ослепеят. Дядо Павел се навечерял и си рекал: защо ми трябва други работи да искам от камъчето, когато си имам всичко? И колиба, и овце, и сиренце. Ето сега и светлинка ми грейна на трапезата. Легнал си да спи, ала сън не му дохождал. Почнал да си мисли: защо пък да не опитам камъчето? Я да поискам нещо. Какво ли да поискам, какво ли да поискам? Ще поискам един мраморен дворец. Станал от постелята, посегнал към камъчето, което си светело на полицата. Взел го, чукнал го 3 пъти по земята и рекал: да ми дойде тук един мраморен дворец. Додето изрече тия думи, ето че колибата се отместила, загубила се някъде и на мястото й се появил чуден мраморен дворец. Стените на стаите били от огледала, съдовете от чисто злато, а столовете и масите от слонова кост. Очудил се старецът, разходил се по стаите, разгледал ги и легнал на едно меко легло от пух. Скрил камъчето в пазвата си.
Не щеш ли тая вечер дошъл да го навести съседът му Иван? Дойдох, рекал Иван, да те видя, жив ли си и да си поприказваме, защото не ми се спеше тая нощ. Какво е той чудо? Не мога да повярвам на очите си. Кой ти издигна този дворец? Камъчето, отвърнал дядо Павел и се усмихнал. Кое камъче? Я дай да видя той камъче. Дядо Павел бръкнал в пазвата си, извадил камъчето и го подал на Ивана. Иван го разгледал и попитал. Ами, как построи той малко камъче такъв дворец? Дядо Павел му разправил и си прибрал камъчето. Приказвали, що приказвали, почнали да се прозяват. Остани да нощуваш, Иване, в дома ми, поканил дядо Павел съседа си. Къде ще легна? Легни до мен на тоя пух. Легнал Иван до стареца и почнал да слухти. Чакал стопанина да заспи. Щом дядо Павел захъркал, Иван бръкнал в пазвата му, взел камъчето, чукнал го 3 пъти на земята и рекал. Да дойдат 4 кралимарковци, да вземат този дворец и да го отнесат отвъд Дунава. Додето изрече тия думи, явили се 4 кралимарковци, дигнали двореца и го понесли. Иван с камъчето поел подира им, а дядо Павел останал. Кога се събудил сутринта, погледнал наоколо и що да види? Няма никакъв дворец, няма го и безценното камъче. Само вехтата плочена колиба, котето и патето. Заплакал старецът с 2 реда сълзи. Нажалили се овцете и блейнали. То мъчняло на котето, докривяло и на патето. Искаш ли да идем отвъд Дунава за дядовото камъче? Казало котето. Искам, съгласило се патето. Тръгнали, извървели цялата Дунавска равнина, стигнали широката тиха река Дунав. Аз мога да плувам, рекло патето, а ти не можеш. Качвай се на гърба ми да те пренеса отвъд. Качило се котето върху гърба на своето другарче и патето преплувало отвъд. Повървели още малко, стигнали двореца. Промъкнали се в градината и влезли през един отворен прозорец. Заварили Ивана, спи на пухеното легло, а камъчето скрил под езика си. Те разбрали, че е там, защото в гърлото му блещукала светлинка. Как да го взема от устата му? Попитало патето. Ще ти кажа как, отвърнало котето. Аз ще натопя опашката си в кратунката с червения пипер и ще погладя с нея Ивановия нос. Иван ще кихне и камъчето ще падне от устата му. Както рекло, тъй сторило котето. Натопило опашката си в пипера, погладило Ивановия нос, Иван кихнал и камъчето изкочило от устата му. Котето го грабнало и хукнало да бяга. Подире му се затекло патето. Бягали, бягали, стигнали пак до Дунава. Котето яхнало патето и патето заплувало. Насред Дунава патето се обадило. Какво е той чудно камъче? Дай да го видя. Не може сега, ще го изтървем във водата. Когато излезнем на брега, ще го гледаш. Дай го сега или ще се гмурна във водата и ще се удавиш, заграчило патето. Котето се оплашило и рекло. Дръж! Патето посегнало да вземе камъчето с лопатката си, ала го изтървало. Камъчето цъмбурнало във водата и потънало. Излезли 2 гадинки на брега и заплакали. Минал един рибар с въдица и ги запитал. Котенце, патенце, защо плачете? Гладни сме, измилкало котето. Рибарът пуснал въдицата във водата, хванал една голяма риба и я дал на патето и котето. Но, рекал им той, че да не плачете. Котето и патето отнесли рибата в върбалака, почнали да ядат и какво мислите намерили в корема й? Намерили камъчето. Рибата стояла във водата с отворена уста и когато патето изтървало камъчето, тя го налапала.
Зарадвали се много гадинките, затепкали пак през Дунавското поле, извървели го и стигнали дядо Павловата кошара. Дядо Павел лежал на земята и плачел. Търкулнали камъчето до главата му. Тогава изведнъж дядо Павловите очи светнали. Грабнал старецът камъчето, чукнал с него 3 пъти по земята и викнал. Искам тука Ивана, вързан в един чувал. Додето изрече тия думи, напреде му се изтърсил един чувал, а вътре Иван. Грабнал си тоягата дядо Павел и тупа-лупа, дръпнал на Ивана един бой, пък го развързал и го изпроводил да си ходи. След той старият овчар си прибрал камъчето в кесията и рекал. Не ми трябва никакъв дворец, защото Иван ще го открадне пак. Зная му нрава. И тръгнал подир овцете си. Всяка вечер слагал камъчето на полицата да му свети, а когато се поминал, гущерчето влязло в колибата и пак си прибрало камъчето.